Още една площадка за добиване на злато. Серието се изсипва тук. Пали се един голям огън и се изпича камъна. След като изпече камъка, наливат му студена вода, камъка се пука и после да го чукат отгоре. И става на пясък. След това с вода, с вятър, с духане, не знам как, сериото почва да тече надолу. Тече и златото е тежко. Ей тук, като види таковото злато, добивателят от тук го прехвърля тук. Виждате, това е за каса. Ей тук. И от тук, като набере също, прехвърля златото и тук го събира. Да. Един колон от тук надолу изтича. Тук голяма яла напълнил се. Виждате, по същия начин и тук. От тук надолу по този камък. Ей тук е високо. Тук също се изсипва сериото. И почва да тече по този улей така. И надолу. И накрая ще видите дупките. Всеки улей завършва с дупките. Дай да видим сега. Аз не съм видял, но предположих. И излезна верно. Виждате ли? Е, това е също една каса. Тук в завоя той малко се затруднява. Тук се усежда златото. Човека го прехвърля тук. Другото, което идва там, още ако по-малки частички. Къде са дупките? Виждате ли? Аз ви казах, че има дупки. Не бях видял. За първи път виждам. Предположих и излезна правилно. По същия начин тук. Къде е тук? Каса, улей, накрая дупки, тук каса пак. И така, това е с километри. От тук, между Джанка и Ковил е 5 км. И този връх от между двете села е златодобивен център на Траките, на източно-родопчаните. Аркадащар, така е. Няма грешка, няма лъжа, няма измама. И те не са правили къщи като нас, не са се мъчили да строят тухли, арматура, бетон. Като се изморят, нощта време виждате камъните, под тях си слагали едни кожени дюшеци или каквото и да е. Завивали се с кожа. Не знам памук дали са работили, не са, но кожа обязателно. И изкарвали нощта и през деня пак идват да работят по тук. Сега ще се приближа там по и ще ви разкажа нещо много интересно за здравето.